И тук ще направим едно пояснение как се работи с тази програма Retail Router Planner Европа, по-точно Deutschland Европа, германска програма, много добра. Значи стартираме програмата. Тя винаги стартира с Германия. Тук съм имал предишни адреси, ще ги махна. Така са трият адреси. Примерно дето сте отбелязваме. Примерно някакъв адрес, произволен код, примерно откъде да тръгнем, от Унгария. Направо ще го отбележа на картата. Сега в момента не мога да се сета за точен адрес в Унгария примерно от Кискина тръгваме. С дясен бутон си местите картата. Тук е Кискина. Примерно задаваме до старт от магистралата. Значи старт на маршрута, дясен бутон върху платното, Router Planning, старт. Така. И сега примерно сме на Кискина и искаме да отидем в Белгия, да речем Арлон бомбоните или нещо. Избираме просто Белгия и с клавиатурата пишем Арлон. Ето това излиза. И примерно искам да напиша някаква улица. Сега пак не мога да се сета, нали? Ще напиша, да речем тази Руедес Депортес. Пак си отбелязвате с мишката тук с левия бутон и започваме да пишем Руедес Депортес. Ето, излезна улицата. Ще тракнем примерно на наш адрес зададен. То веднага изкарва най-близките по букви улици. Гледаме внимателно дали това е нашата улица и примерно добавяме номер 88. Веднага, без да продължаваме да пишем името на улицата, щом сме отбелязали един път тук, като чукнете веднъж с мишката върху улицата, тя моментално излиза на карта Федерплан. Веднага пак с мишката се връщате и с левия бутон пак штракате и пишете с числа номера 88. Ето долу веднага ви излиза, че има такъв номер. Може и да няма, да не излезе на карта, не всички номера ги има на карта, но примерно ще излезе някакъв близък. Ето ни го адреса, веднага то знамето става с кръгче червено. Даваме дясен бутон и тук вече отбелязваме финиш. На самата карта е оптимал рути, да ни оптимизира маршрута. Най-важното е да си я направите, нали, ако за камион, тя да е за ЛКВ. Видяхте му как я направих. Нали, с левия бутон, долу в полето, отбелязвам ЛКВ, ако искате вече други. Но тя по принцип тази програма за ЛКВ. Даваме оптимал рути, Анзейк и тя почва да ни изчислява маршрута. Маршрута вече ни е готов. С начало и край. И го правим на голяма карта, да може да го видим. С колелото на мишката намаляме и просто си гледаме маршрута. С дясен бутон си придърпваме картата. Ето, кара го около връстното на Будапеща. Защото през Будапеща кофти с камиона да минеш оттам. По М0, пише ги магистралите, нали, под номера, на коя магистрала сте, ето е 60-75. И
така си проследяваме маршрута. Обикаля Виена по околовръстното и ето ни го адреса с Люксембург. Така, сега примерно ако искаме да направим междинна точка, просто или да си търсим бензиностанция, или да проверим колко време имаме за каране, примерно, някъде, значи на единичка каране от Кискина, като тръгнеш, до къде ще стигнеш? До края на Виена. Дори малко да влезеш в Германия. И примерно на края на Линц или границата Зубен, Пасал, започваме да си търсим паркинг. Паркингите се търсят, оголемяваме си картата, с лявия бутон задържаме и правим квадратчета по самия път. И дават все и по-дебел става пътя и по-голям. И ето сега почваме по маршрута. Ето сега къде имаме Shell. Само че не от другата страна. Обаче и от другата страна има. Чукаме с дясен бутон върху платното и го правим междинна точка. Пак даваме Optimal Route и то пак не го изчислява маршрута. Обаче вече с междинната точка, която сме задали. И от дясно на прозорец, като щракнем, ни показва, че до първата междинка имаме 700, до първата ни междинка де-факто ни са 488 км. Значи до там спокойно с едно каране, даже и с 8 часа се стига. Може да си правим колкото си искаме. 10 на 20 междинки, абсолютно колкото си ние си решим, нали. Общо взето това е работа с картата. Но примерно може да с тази карта много лесно се работи. Половин един час като си поиграеш и веднага я схващаш. Сега примерно как сме отбелязали маршрута. Намираме адреса. И много по-лесен начин за намиране. Няма начин както. Ако видите веднъж да си видите адреса на картата, виждате си дали в индустриал. Индустриалите ги показва с такива тъмни места. А градовете, нали, населените места е както тук. Сега ето това е индустриал. Това другото са жилищни сгради, нали. Като задържите мишката отгоре на пътя, веднага ви излиза GPS координатата, който в момента примерно цъкаме с мишката и пак излиза GPS координат. Този GPS координат вкарвате в навигацията и веднага навигацията тропа по вратата. Няма как да се изгубите, че това е много полезно за начинаещи международни шофьори, защото сега много са навъдят трактористи. Всеки взе да става международен шофьор, да кара камион. И отстрани изглежда много лесно, но не е чак толкова. Но общо взето една добра професия. Например, ето тук искаме да им накале. Оголемяваме си картата. И ето кочкарника е някъде. То не е някъде, ами си е точно тук. Кочкарник се намира. Ето тук някъде. Преди прелеза, да. Точно ето тук в входа на кочкарника. Паркинга на къде, който е ходил в Англия, знае къде. И него може да го направим всяка крайна точка. И вече тук ето виждаме се появяват 4 адреса. Значи началото стартирането от Кискина, паркинга на края на Австрия, Арлон и ето Франция. Даваме Optimal Route и то сега ще ни продължи маршрута от последната точка до крайната, която сме задали. Така може да си ги сменяме, както си иска. Ето сега виждате,
целия маршрут от Кечкемер, Линц, Нюрнберг, Люксембург, Кале. Също може да си направите още една междинка, примерно ако искате. Примерно ако искаш да влизаш в Люксембург на бензиностанцията да зареждаш. Аре, беше Арме ли беше? Ко беше? Не му помня името. Шела на Люксембург, ето тук. Ето го. Правим му междинка. Обаче сега гледаме Люксембург да е последната междинка, нали? Да ни се получи преди Арлон или да дойде тук. Защото може да ги размесваме. Ето така, примерно. Ето сега Ролсер мина над Арлон. Нали, трябва да внимаваме тук, за да няма грешки. Пак му даваме да ни преизчисли. И сега трябва да ни даде до Люксембург, до Шела, колко километра има. Значи до Линц имаме всъщност до... Да, точно така. До края на Австрия ни са 500 км, до Арлон ни са 800 и от Арлон до Люксембург имаме 36 км до бензиностанция. И от там до Кале 416-19 км. Макар че от Люксембург до Кале май беше 412, но не съм точно сигурен сега. Да, защото минава долу през Намур. Може да си направим, нали, междинка, да минем през Брюксел. Защото ако през нощта, що да минаш през Намур, там през уния, те вечно ги ремонтират там уния пътища. Ето, правим си една междинка тук на Брюксел на околовръстното. Пак изчисляваме. И ето го готовия маршрут вече през Брюксел. И така, вижте с колко междинка може да си примерно, като ви се налага да имате 2-3 адреса да товарите. Изчислява се до един адрес колко километра имаш, до другия адрес колко километра имаш и става много лесно. Долу ти излизат, до всеки адрес, като чукнеш плюса, ти излиза завой по завой. Трябва да си ептен индианец, да не можеш да го схванеш. Общо взето това е програмата, после желателно, нали, като приключиш с примерно с даден адрес, да ги изтриете тия неща за следващия път, нали, да ни ви пречат. Обясни ви как се намират адресите. И общо взето много добра програма, много паркинги, много бензиностанции да се намират и примерно по маршрут си тръгнал за да си Люксем, няма да стигнеш до там, намираш си бензиностанция, отбелязваш си 3-4 бензиностанции, на едната ако няма, на другата, на третата. Общо е така. Лек път на всички пожелавам и безаварийна и здрави гуми. Това е от ТС Транс.